Здравейте, скъпи зрители! Вие сте с предаването «Говорим с професор Мермерски» по Cold Health TV. Обикновено, професорът, който дава отговорите, съм аз, но днес аз ще бъда професора, който задава въпросите по темата за филерите в естетическата дерматология. За да отговорят на тези наши въпроси, имам честта и удоволствието да представя своите гости Катя Паскова, доктор Катя Паскова и доктор Роси Денчева, които са естетически дерматолози и ще ни разкажат и ще отговорят на всички въпроси по темата, свързана с филерите в естетическата дерматология. Здравейте! Здравейте! Не знам как да почна и от кой да почна пръв, защото знам, че и двете сте изключително компетентни. Но предполагам, че като започнем с първия въпрос по темата, ще се ориентираме вече кой, какви познания и какъв опит ще сподели с нас. Така че направо искам да започна с първия, той е доста общ въпрос. Говориме за естетика и красота. Това са относителни понятия и те във времето се променят. Бихте ли ни въвели малко в тенденциите, или както сега казваме, тренда в това отношение? И разбира се, в контекста на филерите, главно, които се използват в естетическата дерматология. Аз ще започна и после доктор Денчева ще продължи. Живеем във време на социални медии. Виждаме все повече и повече променени лица. Използването на филтри в социалните медии и в социалните мрежи води до една промяна в кое е красиво. Камерите могат едновременно по време на снимане да въведат тези филтри, да променят лицата. На младите хора това все повече и повече им харесва. И виждаме едно унифициране на лицата, което за съжаление е избягване от естествената красота. Аз лично съм за естествената красота и поддържането на естествената красота, като могат да се използват както филъри, така и ботулинов токсин, така и много машини. Доктор Денчева ще сподели нейното мнение, но филтрите са нещо, което промениха в визията на младите за красота. Тук говорим за филтрите, оптичните филтри, оптичните, а не филтри. Тези, които, смисъл, не говорим за похватите, които вие използвате като дерматолози във вашата професия. Не. Доктор Денчева, вие ще ни подскажете ли нещо в тази сфера? Например, ако може да посочите какъв вид е най-популярният филър, който се използва в момента. Той, разбира се, че той може би зависи от това за какъв вид процедура и какъв вид цел си поставя съответният доктор и пациент. Или... Аз може би преди да преминем към видовете филъри, ще кажа за филтрите, защото наистина те налагат тенденции. Колкото и да ни е неприятно и да смятаме, че съвременните дигитални технологии няма как да се отразят върху това как ние изглеждаме. Всъщност на практика търсенето и от млади, не толкова млади хора, които се обръщат към нас като специалисти по естетична дерматология, всъщност много често се базира и на използването на филтри в социалните мрежи. Ема той изкуствен интелект, извинявам се, че ви прекъсвам, той почва да ни прави, той да ни управлява нас. За съжаление, и ти трябва да си дадем сметка, че това е новата реалност, в която живееме. Защото в началото ни попитахте, нали, кои са съвременните трендове, всъщност това са трендовете. Колкото и да ни е неприятно. Но има две посоки, в които се осъществява работата на естетичния лекар. От една страна, ние работиме за да подмладиме лица, които вече са започнали да проявяват някакви белези на остаряване на кожата, на структурите на лицето. От друга страна обаче са младите хора, които очакват от нас преформиране на лицето, т.е. създаване на нови обеми там, където са липсвали преди, където филърите се наместват с много голяма степен. И сега идвам до въпроса ви, кои са филърите, които най-често се използват. Все още, казвам все още, защото има една тенденция за намаляване използването на хиалуронови продукти, но все още хиалуроновите филъри държат лидерството като продукти, на които ние базираме нашата стратегия за промяна на лицата и за освежаване на променените пропорции в лицата на старещите хора. Да, това е хиалуроновата киселина като един естествено вещество, което присъства в нашите тъкани. Изглежда, в смисъл е логично да го има, за разлика от силикона, който се ползваше много повече в миналото. Тоест, това е
е тенденцията. Търсиме естествени пълнители или филъри, за да работим в естетическата дерматология.